И така, момичета, училището започва скоро. Трябва да влезем във форма, защото в училище ще има много често тренировки. Е, готови ли сте? Да, Даяна. Ооо, момчетата са супер! Те са най-добрите! Нашите момчета ще успеят! И така, момичета, сега още един път. Ооо, момчетата са супер! Те са най-добрите! Нашите момчета ще успеят! Така, Настя, направи го по-добре! Така не става! Да, Настя, ако продължаваш така, просто ще изхвърчиш от мажоретките! Спокойно, момичета, повече няма да пропускам тренировки! Защо така ми налитате? Настя, защото не го правиш добре! Хайде, Даяна, нека продължим! Ооо, момчетата са супер! Те са най-добрите! Нашите момчета ще успеят! Здравей! Да, момичетата тренират. Толкова ме страх. Казаха, че тренировката е трудна. Това означава, че ще е дълга. И така, момичета, колко сока да взема? Взимам два. Маракуя и ягода. Не знам Лоша какъв обича. Мисля, че мога да позная вкуса му. Жужа, основното нещо не е вкусът на сока, а вниманието. Ще им занесем пресен сок, за да ги събудим. Ще видиш колко ще се зарадват. А, те тренират в задния двор. Ти оставаш там, следвай ги. Да, слушай, стой на място. Искаш да кажеш, че съм излишна? Знаете ли какво, всички, момичета? Всички, хайде! Момичета, по-бързо, по-бързо, наливайте! Тогава върви сама да следиш мажоретките. Момичета, колко да налея? Пълна чаша, давай, важното е бързината, веднага. Е, сега ще се будят. Момичета, знаете ли какво? Когато събудим момчетата, знаете ли какво ще кажа? Алексей, събуди се, вече обяд. Аз нежно ще кажа на ухото на моя Саша, че е време да става, защото не може да ходи толкова много на партита, после да спи цял ден. О, ще кажа, Олег, събуди се, донесох ти ягодов сок. Момичета, представете си, сега влизам, а той отваря очи и пред него съм аз. Такава красавица! Жужа, толкова си влюбена в себе си. Момичета, Олег ще се събуди, а аз нежно ще му се усмихна. О, момичета, боже! Влизайте! Момичета, момичета, чакайте ме! И аз искам да събудя момчетата! Момичета, почакайте! Успяхте ли? Не, сериозно ли? Ще ви победя и трите! И трите, разбрахте ли? Ах, колко сладко спят! Олег спи най-сладко от всички! Момичета, да-да, те спят като обикновени момчета след купон! Алексей, ставай, донесох ти сок! Жужа е! Олег, събуди се, донесох ти ягодов сок! Олег! А, да, усмихни се нежно! Саша, аз съм Моли! Глух ли си? Това съм аз, Даяна! Хей, момичета! Нещо не разбирам! Алексей, какво е смешното? Защо напразно нося сок до втория етаж? Ако не искаш сок, да искаш! Е, добре, не виждаш ли усмивката ми? Така се усмихвам! Моли, Даяна, нищо не работи! Е, трябваше ли да се бави толкова вчера на партито с Даяна? Изобщо не се събужда! Е, нищо, ти ще се събудиш и ще говорим! Какво? Не се ли събуждат? Предполагам, че не се събуждат! Ако искаш, върви, събуди ги! Вчера излизаха с мажоретките! Не, по някаква причина не искам да ги събуждам. Момичета, чакайте! Така, момчета, аз съм първият, който скача. Него няма да скача, само ще плуваме. Е, ти плува, а ние ще скачаме. Раз, два, три! Кученце, последвай ме! Идвам! Раз, два, стой! Костя, нормален ли си? Ти не си главен тук. Тук всички сме равни. Дори имам по-дълга коса от теб. Казах, че никой няма да скача. Аз искам да скоча в басейна, а не на матрака, така че не ме притеснявай, Костя. Хей, неудачници, какво скачате там? Кой ви разреши да взимате матрака? Защо не? Това е матракта лагера, не е ваш. Не може да го ползвате. Излизайте, къш! Без наше разрешение не може да го взимате. Какво мърморите? Ние сме трима, вие двама. Ще говорим ли? Да, ще говорим ли? Слушайте, успокойте се, не откачайте. Всъщност търсим мажоретките. Между другото, виждали ли сте ги? Търсите мажоретки? Тогава продължавайте да търсите! Махайте се! Иначе ще се съжалявате! Добре, карай. Ще говорим в училище.
Просто не искам да имам разправи и в лагера. Ей, сега ще ги науча! Чакай, първо трябва да се напомпаш. И тогава ще оправиш нещата. Добре, убедихте ме. Ще се напомпам, но после ще ги разбия. Да, ще разбием баскетболистите. Добре, момчета, тихо, тихо, иначе ще се върнат. Даяна, Даяна, добре ли се чувстваш? Чудесно. Тази тренировка беше много тежка. Усещам всеки мускул в тялото си. Помогнете ми да стана. Ставай, Даяна! Яна, ела тук. Искам да поговорим. Лейла, ела и ти тук. Дори няма да се приближавам. Искам да поговорим. Леле, баскетболистите искат да говорят с вас. Даяна, късметлики сме, че нямаме с кого да се занимаваме. Вежди, искаш да се разберем ли? Ела тук на тревата. Дай по-мекичко. Хайде, Макс, ела тук. Ще говоря с тебе. Накратко, Яна, изритай тези новите. Лейла, и ти също. Даяна, да се махаме от тук. Да не се месим в отношенията на тези двойки. Момчета, не мога да разбера нещо. Какво не ви харесва? Какво не ни харесва? Даяна, ти си навързана. Можеш да ходиш по дискотеки с когото искаш. А Лейла и Яна излизат с нас. Защо ходят с теб на дискотека? Не знам, Макс. Попитайте Лейла и Яна за това. Момчета, какъв е проблемът? Какъв е проблемът? Отидохте на купон с новите. А какво ще кажете за нас? Настя, да се махаме от тук възможно най-бързо, защото сега ще попаднем в разправията. Какво говориш? Даяна, ти си навързана, а фактът, че Лейла и Яна се влюбиха в новодошлите, това си е техен проблем. Е, да, Настя, права си, но все пак не искам да участвам в техните разправи. Хайде, да вървим. Не ни докосвайте, след тренировка сме. Много сме уморени и много гладни. Е, нищо, новите ще се заминат в края на лятото. И тогава ще тичате при нас в училище, а ние ще ви кажем, искаме да ядем. Схванаха. Пуканки! Пуканки! Е, нищо, момичета, със сигурност ще ни се получи. Само трябва да изчакаме момчетата да станат. Да, те ще се събудят и ние веднага ще им кажем. Хайде да гледаме филм. Просто трябва да го направим преди мажоретките. Добре, момичета, аз сама ще разпределя пуканките. Ето, Жужа, предай нататък. Салатки, защо си толкова аучна? Не аучна, справедлива. Боже, Настя, имам такова напрежение в краката след тренировката. Аз също. О, как мирише на пуканки! Сигурно новите момчета са изпукали в пуканки. Хайде да отидем да видим! Не мога, писна ми вече от тези мажоретки. Всеки ден ги виждам. Превключи канала. Да, и сега. Опа, пуканки ли хапвате? Гледате и наше видео. Къде са новите? О, мажоретки! Писна ми от мажоретките. Там мажоретки, тук мажоретки. Новите не са се събудили още след като бяха цяла нощ с вас. Момичета, пробвахте ли да ги събудите? Не става ли? Да, не, Настя, те просто ни дадоха шанс да събудим момчетата. Даяна, Даяна! О, загубеняци! Пуканки ли ядете? Даяна, изрите Вежди и Макс от лагера. Тези двамата баскетболисти наистина стигат твърде далече. О, мажоретките не са в настроение тази вечер. Момичета, какво става? Защо крещите? Макс и Вежди се карат за нищо. Момичета, разбирате ли, ние не им принадлежим. Те не могат да ни казват къде да ходим и къде да не ходим. Момичета, заради партията снощи ли се скарахте? И какво? Не се ли получи разговора? Не, Настя, не се получи! Момичета, можете ли да повярвате? Новите още спят. Почиват се след партито. Хайде да ги събудим. О, това е интересно. Ще събуждаме новите. Един положителен момент в този ужасен ден. Момичета, всяка събужда само по един. Аз събуждам Саша. Аз събуждам Олег. А пък аз Алексей. Стоп, момичета. Ами аз? Настя! Как мразят тези мажоретки! Е, те ще ги събудят. А ние ще ги умаем. Момичета! О, мирише на пуканки. Това са мажоретките, както винаги. Направили са пуканки и ядат. Момичета, вие ли гледате? Защо не поканите и нас да гледаме телевизия? О, красавици, вашите ухажори дойдоха. Вече не са наши. Вече не сме ваши. Ей! Момичета, вие по свой начин, ние по наш начин. Ей, момчета, аз не съм те. Върнете ни пуканките, бързо. Да, върнете ги! О, Костя, сега ще ти сложа тая кофа с пуканки на главата. Ще имаш да хафаш за цял живот. Да, хайде, Савато, опробвай. Не ме е страх от теб. Не се страхуваме. Леле, не спят ли твърде много? Господи, върнахме се в лагера в 4 сутринта. А вече е 8 вечерта. Всичко е наред, момичета, почиват си. Е, момичета, време е да ги събудим. Момчета, ставайте! Не, това нормално ли? Самите мажоретки дойдоха, а дори не реагират. Яна, не бъди толкова груба. Да ги оставим. Момичета, не! Просто трябва да ги събудим иначе. А!
трябва, ние четвърто ново момче. Аз кога ще си намеря приятел? Даяна, как ще ги събудим? Как? Момичета, ето така. Даяна? Аха, ей сега! О, Лейла? О, да, Олег. Аз съм. Ставай, Олег, ставай. Аз как да го направя? Боже, Даяна, ние така танцувахме вчера. Саша, хайде ставай. Вече е вечер. Яна, ето го твоят, Алексей. Виждам, Даяна, но няма как да стигна до него. Добре. Спри, сутрин ли е вече? Не, Алексей, вече е вечер. Представи си колко яко, мажоретките ни събудиха. Саша, хайде ставай. Проспиваш последните дни на лятото, бързо. Не искам да гледам. Мажоретките ми вбесяват с тези новите. Неудачници, неудачници, идвам при вас. Не, Настя, ти не си с нас. О, моля ви, не ме отхвърлите. Мажоретките много ме дразнят. Те постоянно са заети с новите. Саша, сигурен си гладен? Да, много. Господи, Алексей, ти спа толкова много. Мислих, че изобщо няма да се събудиш. О, идват! Да се преструваме, че не ги виждаме. Да, и аз не искам да ги познавам. О, пуканки! Вижте, вероятно лузерите са изяли всички пуканки. Надявам се да са оставили малко. Лейла, върви да провериш. А, да проверя или да взема? Вземи, Лейла! Лузери, не разбирам. Времето на децата свърши. Време е за сън. Бързо по леглата. Под дяволите, изяли сте всички пуканки. Момчета, какво става? Изглежда, мажоретките си вярват. Да, наистина. Вбесяват ме. Да действаме, момичета. Какво? Ще спим ли? Казах ли, че ще спим? Да действаме. Схванахме. Алексей, какво искаш да пиеш? Кафе, чай, капучино? Знаеш ли, Яна, а като за начало бих хапнал нещо. Добре, сега ще потърся. Какво? Няма чипс? В лагера нямаме вредна храна. Ето, Даяна, пуканки. Лузерите изядоха почти всичко. Олег, искаш ли да сготвиш нещо за ядене? Обожавам чипс. Винаги го ям за вечеря. Просто, Олег, разбираш ли, в лагера ядем диетична храна. Не ядем чипс, но за теб скрих един пакет. Когато всички заспят, ще ти го донеса. Слушайте, момчета, искате ли да гледаме филм заедно? Между другото, Саша, помолих момчета да ти оставят пуканки. Салато, да не си се объркала нещо! Алексей, но какво означава това? Когато се опитвахме да ви събудим, вие не станахте. После мажоретките дойдоха. Ти ли си ни будила? Въобще не помня. Саша, Саша, вкусни ли са пуканките? Моли, махни си ръцете. На Даяна е неприятно. Неприятно ли ти е? Всъщност не! Лео, махни се моите! Трябва да говоря с Олег. Момчета, имате ли гаджета? Просто мечтая да срещна първата си любов в лагера. Е, както винаги, аз не съм по темата. Макс, хайде да ядем. Може би настроението ни ще се поуправи. Да, искам да ям и да забравя всичко. И да се събудя с прочистена глава. Жули, виждам, че си харесала моя Олег. Така ли е? Не, тоест да. Жули, не го гледай повече. Ти ли ще ми забраниш? Слушай, Моли, нищо не разбирам. Тръгнах с Майли, ти ми го открадна. После излизах с Кости и ти го хареса. Сега най-накрая имам ново гадже и пак искаш да ми го вземеш. Вижда, Яна, не съм виновна, че имаме еднакъв вкус за момчета, така че твоето гадже е моя гадже. Слушай, объркала си момчето. Слушай ти, вещице, Алексей е мой. И като цяло, Алексей, кого харесваш повече? Мен или тази? Яна. Разбрали, Жужа? Махай се от тук. Алексей ще бъде мой! Е, нищо, Алексей! Утре ще си сложи червено червило и ще се влюбиш в мен! Жужа, махай се! Хайде! Всичко е ясно! Леле, Моли, каква фантазия! Успокой се! Няма да стане! Ще видим! Приятели, харесайте, абонирайте се за канала и чакайте новите готини епизоди! Чао на всички! Моли, да поговорим!